Здравейте хора и добре дошли в 9-ти епизод на Assassin's Creed Mirage. Аз съм Диаболикъл и сме по петите на АЛ-РАБИСУ. Току-що го проверих, но му забравих името. Това е човека, който трябва да го приключим и да му вземем с перцето така кръвчица за доказателство, че не напритеснява повече и корупцията тук в Багдад е по-малко. Човека има всъщност в цялата схема, която правихме до дел с книгата и с пожара. Трябва да отидем да го приключим. АЛ-РАБИСУ, да. Окей. Той се намира в много добре охраняема зона. Чай да видим къде е тя. Между другото, не съм правил никакъв апгрейд на оръжията. Още съм с този, който прави After Successful Parry, Next Attack Deals 50% more damage. Може би той ще ми е по-оферта. Но ще трябва да го апгрейдна поне още веднъж. Защото прави съвсем атака по-малко. О, значи тук няма да вляза. О, тук си е. Ма това си е точно така библиотеката, бе. Pardon me. I am looking for the great scholar's lecture. Basil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please enjoy our ample stock of exquisite delicacies and tasty refreshments. Explore. Само едни намерих там между другото, но... виж, тук има някакви други. The translator. What is he still doing here? Там има нещо светищо даже. That astronomer might be one of them, though I doubt it. Да, това са collectibles, обаче от модерните. Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. Окей, значи както си каза, не е той. Това не е ли моята приятелка? I told you I'd see you around. Indeed. And what brings you back? Ще разчитам на нея. Аз бях тук. I have been here before, Nihal. This is Ahmad ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? Не мога да разбера. Тя ли иска да ми покаже нещо или...
Защото ходи след мен си едно, ама... Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. Дали това е диаграмата, която трябва да ми покаже тя, или? Ето тази. Това е ново. Не, така ли? Коя диаграма искаш да ми покажеш? Аз тук бягах. Михал has found unusual diagrams in... Е тази? It gives me a tingle down my spine. Like I'm nearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. Значи, съм сигурен, че е това. Това го нямаше. Не може ли да се говоря просто с нея? Значи, ще изляза и ще вляза пак от стаята и тя тук ще... Аз не мога да изляза от стаята. Не виждам какво друго има тук да ми покаже тя. И що просто не ме заведе. Виж тук има прозорец. Виж тук има още една диаграма. Аз тая гледах. Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart. Може да се апгрейдна. Yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. Добре, всички диаграми видяхме. Сега отиваме към това. Сега почна да си идва сама насам. Добре. This. I have seen this one before. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. Дали? Дали не е тази книга, която намерихме в предния епизод? You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you, but you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows. And maybe someday you will find the light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are. Is that a threat? I do not know. Добре. Чакай, все пак вратата се отвори, бе. Чудесно. Тя никъде не бъде. Така, сега тук трябва да подслушаме това. Where is Arib al-Ma'muniyah, the poet?
Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. I doubt it. Добре. Is resting in the eastern outer. Eastern outer. Може би е тука. Но въпрос е... Не, няма въпрос. Дома ми го показва 140 метра. Аз мога видя с това, с пилето. What do you see, Enkidu? Всъщност не го намерих. There is that poet Abid loves, whose work keeps turning up in unexpected places. Spirit of the sands. Той пред очите ми, аз кой си мисля. Значи, все пак, то се има предвид за този район тук. Добре. From distant lands bring to our... Yes? Symmetry of sky and sea, but only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, nothing more. And of order. Or should I say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. On the ground floor. Вътре. Тук беше коридор, където ме привикълня. Enjoy our bounteous snacks and the sparkling wit of your fellow guests. Hunain, you should not be back so soon. I know. I'm still nervous, but I couldn't stay away from my books. I guess we must always do our duty. Wada'an. Така, сега тук трябва да The lecture is about to begin. стоя с I тълпата. should return to the Kahraman. نحن بين يدي الله. ثمة كثير من الأعداء على بعد. فأنا أسترجع ما قاله. Чакай сега, тук е машини, които... Ядем. Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. Welcome, one and all, to the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa,
first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today, I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. They're dead. Sayyidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. Намерили са доктора от по-предния епизод, който записахме. Умрял. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom. The house you led astray. But I will find you. And I will exact justice for every soul you savaged for your great work. Този е, който напосрещна в самото начало, ни каза, не, нали, няма нищо тук, пожара е опустошен, не се представете, ще е под контрол, няма ти работа. Трябва да го убия. Looking for intel to uncover. Всички тия глупости, добре. It is true. Fazil leads the order in Abbasiyya. I need to hunt him down. Трябва да го прибием, да. Не да го прибием, да го приключим. Тук се има толкова възможности. How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. Survey the area, Kid. Ядем то, какво ще ми покаже. Pardon me. Горе трябва да вземем I heard ключа. a rumor about a hidden basement beneath the House of Wisdom. A secret basement? You must be joking. No, not at all. Surely, such a large building must have basements and cellars to store books and inks. I'm aware of no such location on these premises. То с нищо му. Защо нямам така? Имам точно един, не? Точно такъв токен. Offer token to prep. Never mind. I will look around on my own. As you wish. Чаем. What's about the basement? Gatekeeper, let me pass. Those who came before are... What are you talking about? Those who came before are... Let me get back to you. Fazil's greatest work.
Looks clear. I've lost I can use Fazil's my greatest weapons work. again if needed. What do you mean you lost the great scholar's masterwork? I'm sorry. I was distracted by the presence of the famous poet Arib. Forget the poet! We better find Fazil's book or we're both dead. Sounds like part of a passphrase. Добре, дали... Не е точно тук отдолу. Those who came before are... Не. Yeah. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Значи... Добре. Как го оставя там? Трябва да го дръпне за ъгълчето. Тук дали не мога да се изтерика тя? Не, хипотетично да не ги убивам. Всичките ли? Това сега трябва да го убием. Но тук има писъмце. That book looks out of place wedged behind a desk like that. A history of the great scholar and his magnificent reforms of the House of Wisdom by Fazil Fahim. Not sure if this is the correct volume. Ахо, я виж какво има тук. Looks like somebody left a book in the stairwell. Components. Кожа и желязо. Wait, what? Тук има някакви за... Купване също. I
better not use my weapons here. The Folly of Poetry by ФАЗИЛ. Does not sound too romantic, to be honest. Мисля, че събрахме доста... доста неща. Но останаха два. Един е ключа. А това място ме е познато, Качвал съм се тук, да, играхме го точно в предния епизод. Да, това съндък аз го нямах тока на тогава. Ето сега го имам. Качвах се горе. This letter mentions a private reading balcony. Might be where the reader has taken the book. Може сигурно и без ключа. Ключа ще е за някаква друга стая или съндък или нещо такова. Добре, сега този кодекс искам да ми се махне тук това нещо. Така. Дали не трябва да отида нагоре? Аха, той идва още насам. Rest now. То дай ще го прибра, че този коридор е малко така съмнителен. То има някаква тераса тук. Къде ще го прибра? Бе тук. Ай, приятел. Че, лекнош. An impressive volume, written by ФАЗИЛ. Could be his masterwork. Its title is Those Who Came Before Are Those Who Shall Return. Да, ето е първата. Намерихме първата. А тук отгоре има нещо, което трябва да гепим. Я да видим дали мога да изляза и да се чапа нагоре. На покрива. Не ми дава. Има си определени места. Това се случва. Да, това е много познато. Как се качеше горе, бе? Аз се качих последния път горе, ама не помня как. С това прозорец не може да вляза. Някак си успя да се кача последния път, но както и да е. Мога да отида надолу. Тук има нещо, Що ми изпилка така, аз подозирам, че има нещо.
Бре, голямо лутане. Голямото лутане. Ти мога да го чупим? Не. Как влязаха? Баси. Я ще фърлям един нож все пак. Не се чупи. То с поле нагоре не мога да се кача. Не. Сега съм сигурен, че няма да може. Не може. Не може. А те сгиняваш от 9 долу. Чай да ги пробвам те са. А, те са други. Те са някакви други. Не съм на друго място. А, тук има някакъв съндък. Добре, аз... освен да ходя назад. До момента, в който... Аз минах от тази врата. Не му кажа на този приятел, каква ми е провата. Gatekeeper, those who came before are those who shall return. Correct! You may proceed. Охо. От сега намерихме танто чекмедже. Добре, но тук имаш някакви документи, които можем да... За тайното мазе. Да, аз го намерих. Само да погледна горе да не има нещо. Абсолютно нищо. И тия неща. АЛ-РАБИСУ. Така. Подозирам, значи в крайна сметка, че тия опортюнитета имат три варианта, по които мога да стигна до тия подземя. Първото да намеря фаз правата на, да я кажа на този човек. Второто да бях го подкупил оня и ще да ми спести едно от 10 минути. И третия вариант е, ако бях отишъл да открадна директно ключа горе от пасачите. И разбира се, аз избрах най-дългия път.
Това е някаква килия, па няма нищо в нея. Добре, то не е задължително да се пълни. Тус как изкочи. Там имаш някакъв пазач. Те ще изкачат така гадно. Дали има нещо? Не. Минал съм по... Мога ли изляза? Аз не мога да го изстрелям толкова нагоре. Честно не. Сега ще трябва да се върна. Тя тук пиленца. Има ли още ли са само тия двамата? Той също е насам. Някой се чува да крещи. АЛ-РАБИСУ, къде се е приятел? There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. Those ropes might help me get closer to ФАЗИЛ. What have they done to these people? Сега са... I will not need this anymore. Се преобличам. This should help me blend in. Много добре. То явно е точно тук, защото в момента не мога да... нито да бягам, нито да атакувам. There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my lecture? It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be Ей, трейнит асасин, бе. city, or one of those jealous broods in Sharqiyya.
These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. И всякакво. In here, Lackwit. Тук съм, приятел. Тук съм. Той ще отваря... You are new, aren't you? I don't recognize you. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? Не. Никак. This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder, and make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Разкривайте горе. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? Schloss. Schloss. Justice. Как го заклакат малко яри за Гиргевден. This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. Този го пратих в алтернативния реалм. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness. Айде, един по-малко. Кошмара, кошмара. Това се случва май след всеки, който убия. И предния, който го убих, али АЛ някакъв си там, те май всички са с АЛ тренци. Имах някакъв кошмар, точно след който или точно преди който видях Михал. Да. I need to get out of here. Get back to the inn. Дали ще ме гонят? АЛ-РАБИСУ е в историята. То някой да ме гони, аз ги избих всичките. О, 3 точки. Чакай, ще ги направим още сега. Още сега ще ги направим тия точки. Тук с туловете ми се изчичам действа. Add additional chunk of the focus bar. Ok, airstrike slows aiming нам какво значи си. Това между другото е готино, обаче то ще иска тия 3 плюс още 4 бая. Бомбичките. Колко? Аз имам като цяло 4. Ай, правим това. Чай да кардием тук. Всички ното е само ги четем да влядат в това.
question about it. Fazil was neck deep in the order. Ето излязах. Излязох. И сега е време наистина за малко апгрейди в това, в базата. АЛ-РАБИСУ го убихме, той е такъв. Знаеш, човек. Basim Ibn Ishaq. Здравей, Нихал. How did you find this place? Easy. I just follow the trails of blood. You should not be here. Do you talk to him? И фак, без да искам го такох. But he does not answer. I do. We have drifted apart Нищо. since that day. But what we have Без да seen искам го back to скипнах. palace, this light, these sounds, you cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the past. You call yesterday the past? And this jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too? No, it is still here. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory? I will not. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper, Basim. It is done. Басиме. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend. Better get back to my work. You know how easily I get bored. Ахмат. Thank you for what you did, Basim. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib, was she involved? Ариб, не. Not that I know, but we must remain vigilant. Това беше тая писателката. Добре, покачих се в Франк. Отрепохме, как беше, АЛ-РАБИСУ, да, точно така. Не съм намерил всички улики, но повечето съм ги намерил, всичко е точно. Продължаваме напред да видим кой стои в средата. Насам сигурно още 2 контракта, такива по-големички и завъртяни, така че надявам се този епизод да ви е харесал. Ако така, палец нагоре. Аз ви пожелавам всичко най-хубаво и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!